има зоопаркове в България. Всъщност какво се случва в тях? Какво е тяхното предназначение? Сега, тъй като вчера всъщност още се разгорял един дебат във Фейсбук страницата с градинар Парко, един разкошен човек, той озеленител, има коса до кръста, много е див, много е зелен, истински зелен човек. Аз ужасно много го харесвам, смятам го за свой приятел, макар че Фейсбук по-скоро ни свързва, отколкото лични познанства. В БНТ сме правили заедно различни неща. Ето няколко неща, които мисля, че е хубаво да прочетем от него. Ловеца, колкото и да ми е противен и изобщо не ги разбирам, уважавам, е ловец. Повикане да го убие. Свършил си е работата, тире палач. Ама той директор, дето не си знае служителите, 5 на брой, и колко време работи в зоопарка, както и неадекватните му действия, решения са за и на него, и на кмета са за оставка. Зоопарк, който не върши никаква научно-следователска дейност, трябва незабавно да бъде закрит. Пуканки, въртележки и сладоледи може да се ползват и без наблизо да има животни в клетка, изчакващи техния обстрел. Ето едно интересно нещо, което казва градинар Парко, че зоопарковете по принцип е хубаво да извършват някаква научно-изследователска дейност върху видовете животни, които притежават, и да правят нещо за тях. Да, аз съм съгласна, че ти преди малко каза извън ефир, че има животни, които вече не се срещат в естествената си среда и може да ги видим само в зоопарк. Според мен подобни животни би трябвало да бъдат отглеждани по начин, по който вида може да се запази, но не е задължително това да бъде в клетка, защото това ги ограничава. Освен това, аз като дете никога не съм се радвала на зоопарковете и още нямам свои деца, че да преценя дали децата наистина се радват, но според мен те се радват още повече по-на луна парк, с пързалки, люлки, катерушки. В него също има хот-дози, пуханки и захарен памук. Това казва и градинар Парко. Не е нужно да има зоопарка животни. не е луна парк. Значи идеята е там не да се изкарват едни пари от родителите, за да могат децата да се порадват за сметка на няколко кокошки. By the way, аз съм виждала, като каза кокошки, това наистина е много забавно, но има много частни, да речем, ферми или ресторанти, които имат български животни, които се отглеждат в почти естествена среда. Наистина няколко вида кокошки, без майтап говори, няколко вида гълъби. Пиленца, пълуни. Пиленца, пълуна не е много наше животно, но да речем, аз съм виждала точно на такова. Да, които след това ги пускат. Зайчета, т.е. такива животни, които видимо не се мъчат, които са от така български происход, и децата им се радват достатъчно много. Аз примерно в българския Софийския зоопарк, който според мен се управлява добре, доколкото аз мога да преценя това, най-тъжно ми е било винаги за орела, защото една птица, която е осъдена да покорява висините и да лети дълбоко, високо, колкото и да направиш високо клетката, тя винаги е в горния ляв ъгъл и гледа нагоре. Наистина е много тъжно. Хайде да речем маймунки, змии и други такива животни, които са по-различно. Да знам, примерно маймунките са винаги много социални и закачливи, изглеждат много веселички. И особено тези малките, как беше, мармонетки или са много... Ма ти ще ги задеш, ти си такива мънички. Децата ги обожават те са и са много закачливи. И си играят, и сякаш ще има къде си играят. Са измъчени. Змиите ти можеш да ги видиш там, нали... Децата могат да разберат какво е това, как изглежда питона, но всички тези птици наистина, особено орлите, изглеждат удивително тъжно. Може би трябва да се прецени какви животни, кои животни, как да бъдат гледани, как да бъдат по някакъв начин вписани, а не заклещени, да не изглеждат толкова ужасно тъжно. Но, примерно, бях си говорила с един приятел, който каза, че, примерно, мечките ужасно много намаляват в Европа. Ето тук нашата кафява мечка има къде да живее, в нашата планина има кафяви мечки, но, примерно, някъде в не знам си какви германски Алпи имало 2, се знали по имена. Ами да, между това, което каза ти за фермите, е много подходящо, ако искаме просто да покажем на децата си как живеят животните, какви животни има около нас. Нали, говорим с съвсем малки деца, с които искаме да запознаем със света около тях. Но водейки едно дете в зоопарк и показвайки му един ягуар, например, ти не му даваш обективна представа баш за света около него, защото той в България няма как да види ягуар. И не мисля, че му е необходимо. То може да гледа научно-документален филм по някой от каналите за такива животни. Може да разбере повече за техния начин на живот. Не ми се искаше да качвам снимка на убития Алонсо и тъмнината в очите му, защото това е наистина ужасно тъжно. Но е факт, че не има мястото там и не е нужно диви животни да бъдат в клетка. Така, разговор е голям, баят и, както виждате, многоаспектен. Включете се във Фейсбук или тук по телефона. Малко по-късно ще имаме юрист в студиото, защото темата е важна. FM Plus. Винаги най-добрата музика.